Здрасти, гайс! Наистина благодаря ви за подкрепата на първото ми видео. Наистина значи супер много за мене и наистина съм ви благодарен много. Ще се опитам следващите видеа да бъдат малко по-дълги, понеже някои от вас ми писаха, че ще е по-хубаво да са по-дълги видеята. Затова обмислям да снимам няколко дена и след това всички кадри да ги събера и да направя едно видео, което да е горе-долу към 10-15 минути видео. И искам да ви кажа, че това супер много ме надъхва да продължавам напред и ще продължавам напред, няма да се отказвам. За напред съм измислил наистина много добри идеи за видеа, които мисля, че на вас ще ви харесат. На повече от видеята, може би ще има копирайт, понеже заради самите песни, но мене ме бърка това, понеже аз искам да направя видеото да изглежда наистина много добре и вие, да се изкефте докато го гледате, а не просто да гледате едно видео с не копирайт музика, която, видео, което лично за мен просто не е толкова интересно. Аз обичам този тип видеа, които наистина е като филм, да бъдат интересни за вас, а не просто едно видео с някакво говорене. Да, може би ще има някои видеа, които ще съм в залата докато вдигам и на voice-over нещо ще говоря, но това е съвсем различно нещо. Искам вие да усетите самата емоция от видеото докато го гледате. Това ми е целта. Не открывая замки, я буду вспоминать, как горели огни и от любви умирать. Может, рядом с тобой нам было хорошо, что-то там за спиной меня так обожгло. Нежная обними, нежная опять мою руку возьми, чтобы вместе упасть. И в объятиях твоих так хочу я дышать. Не могу без тебя и не могу ждать. Я схожу с ума.
закрой и тихонечко в такт мне на ушко напой. Это тихая дрожь, но я же не одна. Даже если все ложь, так будет не всегда. Нежная обними, нежная опять мою руку возьми, чтобы вместе упасть. И в объятиях твоих так хочу я дышать. Не могу без тебя и не могу ждать. Я схожу с ума. Мне мало, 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 мне мало, мало, мало тебя. Знаю я сама. Мне мало, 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 мне мало, мало, мало тебя. Я схожу с ума. Мне мало, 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 мне мало, мало, мало тебя. Знаю я сама. Мне мало, мало, мало. Знаете, днеска във фитнеса се приказвах там с момчетата, които бяха. И стана въпрос за един наш приятел, който иска да почне фитнес, обаче се оплаква нещо, нали? Че не може да почне. Измисля си оправдания постоянно. И се замислях, че повечето хора се чакат перфектния момент или нещо да се случи, за да започнат. Дали ще е с тренировките, дали ще е с нещо друго, няма никакво значение. Самото започване явно е много сложно за повече хора. Нали, перфекционизма, според мен, е хем хубаво нещо, хем лошо. Аз мога да кажа, че преди бях перфекционист. Винаги исках всичко да бъде точно. Чаках, нали, перфектния момент, за да направя нещо или да започна нещо, но този момент никога не идваше. Просто целта е да започнеш, защото започването е най-сложното от всичките работи, защото ти вече като започнеш, вече е по-лесно да продължиш напред. Например, някои хора стоят си в леглото и си казват: ще отида след малко на фитнес, ще отида след 1 час на фитнес, минава час, викат си след 10 минути, после този 10 минути, след този 10 минути и накрая не отиват никъде. Защото много мислят, овъртинкват и прекалено много мислят нещата. Нашия мозък, доколкото съм запознат, му е по-добре, когато ние сме в комфортната си зона, когато не правим нищо и когато просто си лежим, хапваме си, гледаме сериалчета, нищо не се случва в живота ни. Затова повече хора е нужно да правят упражнения, които да подсилят самата им воля. Нали, такива упражнения за мозъка, за мисълта. Според мен, аз така мисля, това е моето мнение. Упражнения като, например, нещо супер лесно. Да кажем, утре като се събудя, ще изкарам кучето 10 минути по-рано. И ти като постигнеш това нещо, някак си виждаш, че не е толкова сложно реално да направиш самото действие. Ми просто трябва да минеш тази граница, тази бариера в главата ти, която ние сами се създаваме. Слагаме си сами ограничения, понеже мозъкът ни опитва да ни държи в комфортната ни зона. А реално истинският растеж е когато излезем от комфортната си зона и правим тези неща, които не искаме да правим. И така не мислех за този мой приятел. Той все казва: утре ще почна, след новата година вече, нали, влизам в фитнеса, супер съм надъхан, почвам, тилно. Да, ама никога не почваш. Или съм забелязал повечето хора, остават 1-2 месеца до лятото и решават, че тогава трябва да влязат във форма. Нали, тогава са супер надъхани, вземат си картите, отиват, блъскат, обаче за 2 месеца не виждат никакъв резултат и веднага се отказват. Защото за 2 месеца не можеш да видиш кой знае какви резултати. Фитнесът не е спринт, фитнесът е маратон. И трябва да бъдеш много търпелив. Ако искаш да постигнеш бързи резултати, за 1-2 месеца да свалиш 25 кг или, нали, повече, или да вдигнеш 20 кг мускули, няма как да се случи това нещо, просто няма как. И да, искам да кажа, че ако постоянно мислите дали да отидете на фитнес,
дали да започнете дадено начинание или каквото и да е, никога няма да го започнете. Никога няма да направите първата крачка. Нужно е просто да станете и да действате. Може да си мислите нещо като някакъв ритуал, например да борите от 5 до 1 и ставате просто. Веднага ставате. Или там каквото си измислите вие. Всеки човек се намира в различни обстоятелства и за всеки е различно. И затова просто да си намерите вашият си ритуал или вашия си хак, както искате така го наречете. И когато усетите, че не може да започнете с дадено нещо, си направите ритуала и просто започнете да го правите. На мен, когато не ми се ходи на фитнес, си представям самото чувство след фитнесът. Нали, самото напомпване, как ще се усещам тялото и някак си, когато се опитам да усетя това чувство, веднагически ми се дохожда на фитнес. Не знам, това е само за мен. Нали? Може да не действа за вас, може и да действа. Зависи. И в такива дни, когато отидете на фитнес или на каквото и да е, с какво се занимавате вие, някак си тези дни са най-бруталните. Самото напомпване е най-бруталното, най-силен сте, всичко е супер. Поне аз така го чувствам. Но повечето хора реално го правят, защото ги мързи. И не се изградили дисциплината и нямат волята да започнат даденото нещо или просто ги е страх. Но страхът е хубаво нещо. Според мен, когато чувствате страх, значи сте на правилен път. Ето аз за първи път, когато пуснах камерата и започнах да говоря, ми беше супер странно. Наистина ми беше супер странно и се чувствах като някакъв глупак, който просто говори на една камера. Но опитвам да се визуализирам все едно, че говоря с някой приятел и мисля, че става много по-лесно. И вече с практика всичко ще става по-добре и по-добре.